Здравейте! Днес ще ви разкажа за едно от най-старите селища за човешкото присъствие по наши земи, а именно Русенската селищна могила през неолита. Какво представлява Русенската селищна могила? За съжаление, Русенската селищна могила е изцяло проучена по археологически път и затова не съществува. Точно поради същата причина кадрите, които виждате, не са оттам. Въпреки това, има информация, че селището е било защитено от дебели стени и е имало множество постройки, където хората са живели, работили и се молили. Археолозите са открили тук следи от керамика, инструменти и украшения, които разкриват за тяхната култура и умения. Как са живели хората през неолита в Русенската селищна могила? Всекидневието на хората от неолита в Русенската селищна могила е протичало по сравнително разнообразен за времето си начин. Основното им занимание е било земеделието, тъй като то осигурявало около 2 трети от прехраната им. Затова съдим по намерените в могилата земеделски сечива, сохи и мотики, изработени от еленов рог, каменни мотики и кремъчни ножовидни пластини, използвани като съставна част на сърпове. Между находките са 13 броя сегменти от диканя, открити за пръв път у нас. Наличието на сохи и дикани подсказва практикуване освен на мотично и на орно земеделие и вероятно употреба на добитък за оран. Отглеждани били пшеница, еднозърнен и двузърнен сливец, ечемик, познати били и някои видове бобови растения. Значение на Русенската селищна могила. Русенската селищна могила също се нарежда сред забележителните селища по българските земи. Счита се, че тя е основана от население, преселило се от Тракия. Изграждането й било извършено по предварително разработен план, като в началото бил заграден неголям правоъгълник на първата незаливна тераса на река Дунав. Впоследствие с разрастването на населението и на селището тя достига размери като дължина от 98 метра, ширина от 50 метра и височина от 10 метра. В разцвета си селището имало ясно очертан център, две големи улици, които го разделили на 4 квартала. То било заградено първоначално с дълбок ров с ширина 2 метра и дървена ограда, която го защитава от всички страни. Подвижен мост от юг го превръща в миниатюрен, добре укрепен остров. Впоследствие била изградена каменна зидария. Имало култова двоетажна сграда, украсена с червени стенописи. Броят на обитателите на Русенската селищна могила е достигнал до 1000 души. Огромен брой хора за онази епоха, което показва значимостта и силата на това селище през неолита. И това беше всичко от мен. Благодаря ви за вниманието. До нови срещи!